Здравейте, приятели и мои членове! Сега ще ви направя един клип за краставици и за домати. Краставиците имам два сорта. Едните са Гергана, другите са Tasty Gold или Tasty King. Ето, в момента са паднали нощес от дъжда и трябва да ги вдигнем. Вдигаме ги тук и вързваме. Така, за тези краставици Tasty King, Tasty Green, Tasty Gold трябва да се знае, че те са същите като Гергана. Те дават най-много краставици на разклонение. Затова ние трябва да прищипваме централното стъбло, за да се развиват странични разклонения, които да залагат краставици. Ето, например, това. Виждате го, даже съм закъснял, но заради това, че валя много дъжд, по-късно го прищипвам. И ето самото прещипване. С една, с друга ръка, с два ноката, ето така стискате и варите това нещо. Освен това, искам да ви покажа разликата между Гергана и Tasty Gold. Ето е Герганата. Виждате, по централното стъбло тя залага, това са едни мъжки цветове, които не знам колко опрашват, но няма тук никакви краставички. Затова аз се ядосвам и махам голяма част от централното стъбло, за да може да се получават разклонения. Сега да се върнем назад и да покажем пък Tasty Green. Или това, което е при мен, е Tasty Gold. Какво имаме при него? Отдолу, като се покаже, тръгваме централно стъбло. Вдясно, в пазвите на този лист, едно разклонение. Наляво, ново разклонение. Тук имаме краставичка. Тук краставичка, тук краставичка, тук краставичка. Затова ви препоръчвам да дадете повече пари, но да си купите краставици от сорта Tasty Green, Tasty Gold, Tasty King. Значи, те вече имат тук заложени 1, 2, 3, 4, 5 краставички. Направила си е сама и това е разклонение, това в едната посока, това в другата. Така че тази краставичка почти е готова. Сега тази до нея е пораснала доста. 1, 2, 3, 4, 5. По книгите и Google казва, че трябва да се прищипва върха на централното стъбло, като станат 5-6 листа. Ето, може да го направите и с ножичка. Направо така, хоп, и готово. И това ще ги принуди да направят разклонения. Сега да идем тук да видим доматите. Имам два сорта. Погледнете ги сега полека-лека и вижте какво е това. Това е леко накъдрен. Това е сърцето на албенга. Тая китка, вижте колко е много. Значи може да махнем част от върха, за да имаме 4-5 домата. Тук отдолу също имаме. Също можем да махнем тези новите цветове, защото тези домати, сърцето на албенга, стават по 200-300 грама. До тях да дойдем насам, като вървим. Следващите са, като погледнем, това е са ръгби. Гледайте го, ръгби, вече има първа китка, вече има втора китка. Така че не е нужно да имате 50 сорта домати, а е добре да имате 1-2, които са здрави и жизнени. И при тях продължавате да култучите. За разлика от краставиците, доматите трябва да се култучат, за да се развива едно високо стъбло. И сега ще отида пък да ви покажа какво друго имам. Имам тук, например, тиквичка. Тая тиквичка има отдолу, който не знае. Виждате, където ми е пръста. Това е тиквичка с цвят. Тук навътре има
Само мъжки цвят. Ето го мъжкият цвят. Той е с една дръжка дебела, колкото клечка за кибрид. Така че махайте мъжкия цвят. Тук пак гледаме една. Ето го. Някои го ядат, ама аз го махам, за да може да порастват тиквичките. Пипера за една седмица вече се е облистил. И тук, ако не е виждал някой, това се казва куковича прежда. Това е. Много е гадно. Късате го и го хвърляте в гюма. Да не си играете да го изгарите. Ето вижте за една седмица слънце. Пипера как се е облистил. Сега някои препоръчват да му се оголват стъблата, но пък при мен това нещо го е свършил един бръмбър. Но иначе какво предлагат? До горното разклонение, ето тук е това, да се маха. Виждате. Да остане отдолу гол. До първото разклонение. Само че аз не го правя това винаги, тъй като есенно време тия разклонения пък ми дават нов вторичен пипер. В смисъл, че се бера до октомври месец хубав пипер. И накрая, но не на последно място, за да имате такива хубави здрави домати, изобщо зеленчуци, краставици, каквото имате, не пропускайте да ги пръскайте. Пръскайте ги с системни препарати. Обикновено, когато кажат, че ще вали дъжд, гледайте да избързате и да напръскате. Пръскат се здрави растения, защото като заболеят, много трудно се лекуват. Така че по възможност преди дъжд и веднага след дъжд с системни препарати, които съм ви показал в моите клипове. Виждате какви хубави и здрави растения имам. Имам, защото вече трети път ги пръскам. Системни препарати, фунгициди и инсектициди, които също са системни. За домати и краставици, за да няма въшка, най-ефикасни са Сиванто или Валмек. Особено за краставиците ви препоръчвам да използвате и Валмек, тъй като това са препарати с 2-3 дни карантинен период. Те могат да се използват и по време на беритба. В смисъл, берете, пръскате след 3 дена или след 5 дена, може пак да берете. Останалите фунгициди съм ви направил в един голям клип, както и преди всяка събота аз пускам клипове с какво ще пръскам. Желая ви успех, абонирайте се за мой канал, станете членове, за да имате постоянна връзка с мен и да научите полезни неща. Довиждане!